Мъжете не се отварят там, където се чувстват оценявани, а се отварят там, където се чувстват приети. За мъжа емоционалната безопасност не означава липса на проблеми. Означава да знае, че може да бъде себе си, без да загуби стойност. Аз съм Теодора Халачева, психолог-консултант и специално за хора, които се интересуват именно от тези проблеми, съм създала книжката "Изкуството да бъдем двама", която може да ви мерите в моя акаунт. Важно е да се слуша, без да се поправя. Когато мъжът споделя, не търси решение веднага. Понякога най-силното послание е: разбирам те, благодаря ти, че ми го споделяш, благодаря ти, че ми го казваш. Важно е да се приеме уязвимостта на мъжа като доверие, а не като слабост. Когато мъжът се отваря, той дава нещо много ценно. Начинът, по който жената реагира, определя дали мъжът ще се довери отново. Не трябва да се използват думите му по-късно срещу него. Нищо не затваря мъжа по-бързо от усещането, че откровеността му може да бъде обърната срещу него. Покажете уважение дори и при несъгласие. Несъгласието не означава нападение. Тонът, думите, присъствието правят огромна разлика. Уважението създава сигурност. Оставете място за тишина. Мъжът често мисли преди да говори. Тишината за него е процес, а не липса на чувства. Дайте му да разбере, че не губи стойност, когато не е силен. Едно просто: нормално е да ти е трудно в тази ситуация, може да отвори врата, която дълго е била затворена. Бъдете последователна. Емоционалната безопасност не се създава с един разговор. Тя се изгражда във времето чрез постоянство и предсказуемост. Жената става емоционално безопасно място за мъжа, когато той знае, че няма да бъде осъден, поправен или отхвърлен. Когато е истински. Там, където има приемане, се ражда и близост. Искрено се надявам това видео да ви е било полезно. Ако е така, споделете го.